Айде бе, честно не вярвах. Тествам нов за мен продукт, който трябва да маха черни точки на същата марка Илсуе, на която, ако помните преди, показвах това с шпатулката, дето така се опира. Само че сега са опитали хората да ни улеснят и са го направили само като лепенки. Не знам, ще го отворим и ще видим. Обаче това, което на мен винаги ми прави впечатление, е, че на първо място е в Корея, получила е награда. Дашни са бе, дават, нека да се стискат. Стъпка 1, стъпка 2. На чиста и почистена кожа пише стъпка 1, слагаме го това за 15 минутки. Добре. А много е яко. Направо се едно маска си слагаш, обаче е доста дебела маска. Айде отивам и се връщам след 15 минути. Така, минаха 15 минути. Да избутам. Ма какво? Дадохте ли ми нещо? Дали са ми хората. Оле! Ето така изглежда. Айде бе, честно не вярвах. Мале, за да покажа, че работи, трябва да покажа тая гнус. Буквално е гнус. Това излезе от носа ми. В смисъл, не отвътре. Схващате? Не, това наистина е отвратително. Има и стъпка 2. Пише да нанеса стъпка 2 и да я оставя отново 15 минути. Това за порите. Аз ще стана с нов нос. Айде да слагам. И само да кажа, че всичко на Илсо е от сайта на kokos.bg. Просто пишете kokos.bg, влизате и в търсачката пишете Илсо. Има и код за стъпка K-pop. Така ще ви стане по-ефтино. Айде след още 15 минути идвам. Айде да видим. Аз не мога да разбера тая магия как я правят, обаче наистина носа ми е много по-чист и порите са затворени и изобщо погледнете го направо. Да не казваме голяма дума, ама с бебешки нос се здобих. Да, може да ми отне 30-40 минути, но бърза работа нямаме, като искаме да сме без черни точки.